Така, давай. Готова ли сте? Избирай ли сме към мене? Браво! Вече ще сложа на тапа в г***а. Обожавам, последващи, обожавам. Години са ми имам притеснение по темата, вече ми е толкова кет, когато с моят човек да си пръдна. На мен не ми е така. Е, така. Така обожавам да си отпусна. Как ще пърдиш пред мен това човек? Точно пред мен не трябва. И сега веднага ти обяснявам защо. Аз и ти сме партньори, ти като пърдиш, после как ти ние с теб, аз докато правим нещо, да си мисля ти как се улипваш, пърдиш, повръщаш. Отваме, че когато са заедно, трябва... И аз да кажа, моята една точка, може? Трябва да надграждат и да се стараят още повече в отношенията си, а не да си стават твърде близки, защото когато си станете твърде близки, емоцията изчезна. Моята гледна точка е, че и с твой партньор, да сте възможно най-чистите, искрени, прозрачни хора и такива да се взема отношенията. И да бъдете брат и сестра. И не аз не трябва да се съобразявам сега тук да отида на 16 метра да пръдна. Не, ти си ми жената. Ама чакай малко, Атанасия, ти не пръдиш ли? Ами не. Какво не? Пред теб никога. Какво? Когато имам нужда в нещо такова, става. Какво се говориш? Отивам. За какво ми говориш? За какво става? Зиво, искам да го изречеш първо. Ти пърдиш ли? Да, но на други места не пред теб. Искам да го говоря. По-често. Да ми пръскаш. Не, по-скъп. Отдел ТРЗ. Разпишете и моля ви с документите и поживо поздравам. Да си върнем на тема сградата. Решил да го сега с това, защото не ще трябва да си върнем по коридора безцелно. Ще си обсъждаме ли нещо? Ще ти плясне ли жамар? Не съм погледа. Трябва да си ги пъде. Хайде. Така. Целуни ме веднага. Няма да целуни. Целуни ме веднага. Да се разочите малко. Добре, слушам. Намираме се в Дружба 2, место с отделото. И общо взето, да, тук е нашата бъдеща сграда, нашия бъдещ офис. Буквално след месец и половина би трябвало да влезем и да заживеем целият бонанза тим, плюс всички останали бизнеси и да обитаваме този етаж номер 6. Колко стегна да говориш, изключно? Мислих, че трябва да съм сериозен. Ние се намираме в бъдещият офис на Бонанза Бърчовски, който ще стане уникален. Разбира се, защото го правим заедно. Айде да кажа моята гледна точка. Правим го заедно, тя го прави, аз го плащам и аз нямам думата. Може така. Ето тук да обсъдим за тези колони, където липсва растер. Какъв цвят ще бъдат? Предлагам ти да бъдат в черно. В черно? Питаш ме какъв цвят да бъде и ми предлагаш какъв да бъде. Поясно какъв ще им прави, но така аз не ми правил на избор. Жълто ще го направим. Добре, т.е. мога аз сама да взема решение. Кога съм взимал аз? Кога си сме взехме решение. Продължаваме към втори въпрос. Хайде, слушам. В момента нямаме бюджет, за да си платим за 50-60 хиляди да ни правят проект, който мога да направя и аз. Затова, ти ще откам гледаш. Чувам се, ако ти вържа ръце, дали ще можеш да говориш? Я правя, я говори си, слушай ми. Така. Готио. Добре, няма да си мърдам ръце. Добре, затова. Затова. Дръжки долу. Добре. Хайде. Там, старт. За това решихме аз да направя проекта и да спестим от... Добре, айде, давай, рекомаха. Решихме тя да направи според проекта и да спестим доста пари, тъй като и на нея страшно много ми се отдава. Ето тук тези шкафове. Тези шкафи? Които си мислиш, че бъдете промонтирани. Искам да бъдат само с рафтове и вратнички или искаш да се захване и ето тази част да се облече с дървен материал. Цялата без да се шпаклова. Много по-красиво ще е, ако има ламперия, така че съм супер.
Нали това визираш? Съгласни сме, така го правим. Хайде, да го правим. Офис се виж има до 8-9 помещения. Ще има кабинети за менеджерите, за старши менеджерите, администрацията е крайно време, като ще нас трябва да бъде. Голямо, където не става. Също иска и кача мат. Тук имаш кухня. Кухня? Не, кухнята трябва да стои там. А тук имаш голяма маса, за да се хранят всички колеги. Ще го обща го на много. Четър. Чакай. Да, много 20. От сега. А някой потърсете от към строител, изпълнител, инвеститор. Знаят ли? Разбраха. Аз мислим, че имам по-нато право да управлявам бюджета на 100% от инвеститора. Хубаво. Съгласен. Много лесно се дадох. Дадам се, защото по-стан страна живея с човека като физическо. Като физическо лице. Окей, okay, използвам момента, че сме в моят кабинет. Това се програма с чайност. Ще ви покажа как ще ви изглежда моят кабинет. Красота, нали? Добре. Имаме хитълка. Малко по-различно ще бъде от цялостния хитъл. Въпросът е колко ще коства, това имаме ли сделка? Знаме, ме целуваш ли? Айде, това е, да. Какво приказваме тук? Аз дам какво приказваме. Казваме ток, електричество плюс интернет. Да ми стоят под бюрото менички. Чики-рики да няма кабели на пропорта. Европейска интеграция. Искам да кажа, че това не е било съгласуване. Това, че казва егоист, значи само за него, в неговия кабинет си прекарат ток не, от земята и при Мигел. А твоя? И твоя? И твоя? Записано. И твоя? Ало, за бюджета много трудно се разбрахме, още дето до момента да не е от бойна минал, а те първо предстоят... Много неща. Поне още 20 000 минимум. Така че не сме те разбрали. Не знам, защо хората да се мисля, че аз харча преди в нашето семейство. Не, така е. По принцип то е не така, ами... Няма не, повече не шанс ни. Не, не съм, че трябва да даваш колкото повече даваш, толкова повече господи връща. Да, и това така. Ами? Да, сега. Добре. Ами, с всяка една сделка си трябва да стискаме на ръката. Всяка една сделка, всяка една сделка решение. По принцип, като за временяк, не ми стисне ръката, но това е за временяк случайно. Нямам си сделка. Само ти кажеш, че и двамата с тебе разбрахме в един ден. И не знам как и двамата разбрахме. Че си бременна. Според мен, мъжа винаги знае кога една жена забременява, но... Не знам, може би при нас е по-различен случай. Искаш ли да го кажем? Мисля, че двамата бяхме в състояние, в което нямахме никакви спомени. Аз другата сутрин те попитах, първия ми въпрос, като си отворих очите, беше... Помниш ли с нощи къде какво си правил? Ти каза да, сигурен съм. Единственото нещо, което си спомням, беше как влизаш през свода на хола по жълтиени и високи топчета. Това е, заклеям се. Това беше. Да, Веско, дъщеря ти е това. Направи ми страхот. Но това се появи такъв красив син. Ето за това. Жартиер, до тук, на 1,90 крак. Ето до тук. Токчета, 17 см токчета. И оттам на след не спомени. Йок! Йок! Кажи си, че си алкохолик. Аз съм... Викът ни Дани Фаянса. Така, искам да кажа нещо, че тук гледала няма да служа никакъв. Защото той просто се оглежда постоянно, денонощно. Той става сутрин. И ето така. Той се оглежда повече от мен. Когато 15 години си бил тюфлек,
Левиоланко с пупата Тюлен Тюленов. И видиш един такива резултати за бурци и постигнаш много бой. Да, в следващия момент ти спиш ще дати кефли удоволствие. Не готвим, разбира се, че не готвим. Как ние се гледам? Ще се гледам. Даже ще така се амбицирам още повече. Още по-какви резултати. Любов, виж, това е шлотът се наява да кажеш дали ти харесва. Имам питане. Какво ще има вътре тия снимки? Нещо свързано с фонда ще бъдат с нас или все общо? Разбира се, Любов, как няма да се сложа зад гърба ти, нали? Трябва да гледам какво правиш в компютъра и телефона. Не, ще бъдат наши снимки, но ще бъдат черни. Окей. Къде ще живеем с Емели? Айде, Менчо. Значи, не мога да повярвам, предупредих те, пак ми закъсня. Аз ли бе? Аз? Ти да. 15 минути се Емели, обикновено ти закъсняш по 2 часа. Извинявай, че ти си толкова точна. Винаги си на време. Отношенията ми с Емилия са чисто приятелски. Ние сме доста близки. Мога да кажа, че това ми е най-близката приятелка в момента. Това, че Даниел и Емилия са приключили тяхната връзка, не означава, че аз трябва да прекратя приятелството си с Емилия, тъй като то датира от преди Даниел и тя да имат взаимоотношения. Виж какво съм ти донесла просеко и вино, защото знам, че идваш за първи път. Да, за първ път идвам. Сам ще трябва да го отвориш. Не си ме водила тук. Не, не можеш да отвориш просеко. Не, стикнала съм бързо да ми го отваря. Ти каква алкохоличка си, като не можеш да отвориш? Никаква. Абе, стига бе! С Емилия си разказваме си всякаква информация, обменяме. Правиме страхотни циркове, драми, изживяваме ги заедно. Плачем, бием се, караме се. Абе, едно такова много добро приятелство. Сега празнуваме това, че вече сме готови да започнем с ремонта, защото буквално 2 години се боря с някакви административни глупости по общини. Вече сме си направили инсталациите и започва любимата ми част – интериор и обзавеждане. Ау! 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 Много често си говорим за истината. Дай сега да ми разкажеш малко твоята гледна точка за какво е това истина. В момента сме вкъщи, няма екипа в момента около нас, само аз и сме, искрено и лично. Днес ще си говорим за тема, която много дълго време отлагам и никога не съм се изказвала и всъщност никой не знае моята позиция и моята гледна точка по нея. Ще ти кажа една моя истина за живота ми преди Емилия. До момента стоях и бях приела, че няма нужда да се изказвам, защото за мен в моята глава нещата са си ясни и едва ли не няма нужда да се обяснявам пред някого. Но в този случай просто вече се налага, защото позицията да стоиш и да мълчиш се разбира погрешно от хората. Омръзна ми 4 години по-късно да продължавам да чувам различни коментари за тема, която аз лично съм затворила. Имах това и това беше най-дългата ми връзка в живота, около 12 години. Това е детската ми любов и започнахме още от ученици, само до преди 6-7 години. Това беше жената, която обожавах и жената, която винаги исках да бъде майка на моите деца и да бъде жената до мен. С нея станах мъж. Във всичките тия години, последните, исках да имам семейство и дечица, но тя пък се развиваше и още малко, още малко, изчака още малко и така годините минаваха. В един момент, в който ми каза, чакай, трябва да ти кажа нещо. Насълзиха и се очите и тогава ми каза, бременна съм от друг мъж. Ми
Мисля, че това беше най-тежкият момент в живота ми. Не знаех какво се случва. Изтръпнах целия. Може би получих 10 инфаркта наведнъж. Не можах да стана. Попитах я дали се базика. Тя продължаваше да реве. И разбрах, че тук няма хумор. Значи това е живота. Първо исках да щупа масата. Исках да... Не знам, исках да се взрива, да се самозапава. Имаше тераса пред мен на третия етаж. Исках да скоча, мине ми през акъла да скоча през тази тераса. В този момент се овладях и си казах, чакай, спри, спри. Спрях, не скочих, обърнах се, седнах при нея и казах, виж, имаме два варианта. Ако е било грешка, дали искаш да направиш аборт и какво ще правим от тук натам в живота? Ако не е било грешка, това е човек, с който си имал взаимоотношение. Искаш ли да запазиш детето? И че бъдете ли семейство, може ли да се грижи за теб, както и да звучи. Това, което и казах, беше, че решението в една такава ситуация трябва и е длъжен да го вземе само тя. Защото ние сме на по 28 години и не мога аз да й кажа направи аборт, защото това може да е последен път, който тя може да има дете. Това бяха точните ми думи. Всичко може да стане след аборта. И аз няма да носа тая отговорност, тая тежест и тая болка, ако последствие ние или тя не може да има дете. Плюс това, аз не знаех къде са нейните чувства. Дали са към мен или са към другия мъж. Затова и казах, че решението ще вземе само тя. Тя не спираше да реве, но очевидно и беше безумно трудно. И тогава ми каза, дай ми някакво време, моля те, дай ми някакви дни. Да помисля и да взема решение какво ще правя. И така се минаха ден, втори, трети, седмица, две. Стигнахме един месец. През всичкото това време ние живеехме заедно в тази къща, в това легло, спяхме и тя беше бременна от друг мъж. Бяхте ли интимни? Да, правил съм секс с нея, докато тя е бременна от друг мъж. Един месец по-късно, в една красива в кавички нощ, събудих, ръката им беше на нейния корем. Тогава осъзнах, че той един месец е време, в което не взимането на решение, всъщност е взимане на решение. Това да не вземеш решение, пак е нещо, да го буташ във времето, да чакаш другия ли да вземе. Знам, че беше много страх и беше много трудно, но аз нямах право да взема това решение. Тя да направи аборт. Събудих и казах, аз не мога да продължавам по този начин. Ставай и давай да действаме, след като ти не взимаш решение. Ти не искаш да си с мене. Тогава я попитах и казах следното. Вашите знаят ли? Този човек знае ли? Запознати ли са? И аз съм бил с тебе 12 години. Най-малкото, което мога да направя, се дигне с тебе и да отиде при твоите родители, защото аз съм им като син. Да кажем и заедно да минем през това, за да не ти е толкова тежко. А ако този човек не знае мъжа, от който си бременна, аз съм окей да дойди при него. Ти реши да постъпиш приятелски? Никога не съм си мислил, че в такава ситуация мога да реагирам по толкова висок начин. Никога. Тогава, може би си пролеча любовта ми и всичко, което имах към тази жена. В крайна сметка, тогава и казах, че аз не мога да й помогна с багажа, защото ще умре тук в тая къща. И казах, че Георги ще й помогне с багажа. В рамките на няколко часа той помогна. И не сме повече не се видяхме. Към днешна дата знам, че всичко е наред. Тя е родила, детето е страхотно, имат отношения, обичат се. И така, цялата тази история ме доведе до там, че в продължение на може би около една година аз ходех като бито куче из улиците. Карах, няма да забравям, обличах се сутрин, качвах се в колата, стъпвах на Цариградско шосе и започвах да рева с сълзи като магаре. Спираме на светофара на Орлов мост, 604 до мене. Хората ме гледат, аз рева и рева и рева. Казват, че всяка една раздяла е една малка смърт. Тогава мисля, че умирах буквално всеки Божи ден. В тая една година, докато ходех като труп и малко след нея, вече започвахме да излизаме, да ме дърпат хора, защото
бях емоционално сразен. И в обща компания тогава също ние се срещнахме с Емилия. Започнахме да излизаме, да се виждаме, но ще бъда много откровен. Никога не са били ония чувства, истинските. Може би заради една конкретна ситуация, която при това ми се случи. Понеже беше много настойчива, на мен пък ми беше хубаво да не съм сама, съм с нея. Харесвах я и знаеш, тогава си казах, няма какво да чакам. Тая любов, тия пеперуди, тия кралици не съществуват. Вече бях на около 30 години и да, в главата ми имах фикс идея за семейство, мислех, че закъснявам, исках деца. И си казах, в крайна сметка, тая жена, разбираме се, окей съм, уважаваме, всичко е наред. И казах, окей ли си, искам, готова ли си да направим семейство, да имаме деца. Тя ми каза, сигурен ли си, че това е което искаш. И аз си казах, да, искам, но нямам за къде да чакам повече. Беше ли влюбен? Не, истината е, че не бях влюбен. Това беше рационално, разумно решение. Месец по-късно тя се появи с един тест за бременност и видяхме двете чертички. Дори не знаех как да реагирам. Честен съм, не знаех как да реагирам. Беше ми мечта, исках го, случи се, но просто видях един тест. Видях нещо, което предстои. Естествено, че бях щастлив, но не знаех как да реагирам. Месеци по-късно, както вярвах, че голямата любов не съществува и че това са празни приказки, е само по филмите, Господ ми се усмихна и ме срещна с нея. Ако това да се влюбиш е престъпление, значи съм престъпник. Това да обичаш не те прави виновен. Това да срещнеш любовта не те прави виновен. Това не е нещо, което ти можеш да контролираш, в кой момент ще се случи и дали този момент е правилен. То просто става и ти влизаш в него. Съм имал приказка с Емилия и знаеш, това цялото интервю и тая изповед не е за да я накажа, не е за да я обида, не е за да настроя хората срещу нея. Абсолютно не. Това просто е самата истина. Емилия обичам. Казах го вече. Обичам я по друг начин. И никога няма да спра да и бъда благодарен и да уважавам. Но едното няма общо с другото. Само аз знам как се чувствам, когато съм с Танасия. Само аз знам каква приказка имахме по времето на цялото това влюбване, каква приказка продължаваме да имаме и как тя се развива и в какво се превръща. Аз не мога да разбера защо хората си мислят, че там е имало любов, там не е имало любов. И те самите си го казват. И Емилия го казва, и Даниил го казва. Там е имало двама души с много неясни отношения един с друг. Там, където нещо е здраво и е споено, ти не можеш да го разрушиш. Не една жена да се появи, 10 жени да се появят и да искат да бъдат с твоя мъж. Ако той е с теб, ето така, той няма дори да ги погледне. Но там при тях не го е имало това нещо. Просто е нямала тази приказка и тази любов и това, което те кара всъщност да бъдеш с другия човек. Моята поява, да, е повод да се разделят, но това не е причината. Хората не спират и никога няма да спрат да ме съдят. Мен, Атанасия, това, че сме разбили семейство, това, че съм оставил дете. Но всъщност, знаеш, и писна ми, омръзна ми. Наистина ми омръзна. В тази ситуация, тук няма виновен. Нито тя е виновна, нито аз, нито Емилия. Никой не е виновен. Това просто е живия живот. Беше ми болно, че хората, наистина това е нещото, което им е интересно. Те не виждат и какъв си, за тях просто изначало, нали, първата жена, тя трябва да е положителният герой, втората жена, тя трябва да е отрицателният герой, тя трябва да е тази, която е развалила къщичката. Даде му то там къщичка не е имало. Ти не можеш да развалиш къщичка, където има любов. Мнението ми е, че двама души не трябва да стоят заедно, само заради детето, ако другото го няма. Там, където няма любов, появата на едно дете всъщност много бързо разваля отношенията. И обратното, там, където има любов, едно дете сплотява отношенията. Има много хора, които живеят нещастни, само защото се е появило дете или само защото ги е страх да предприемат тази крачка. Може би дори 70% от хората живеят според мен нещастни.
защото ги е страх. Атанасия също беше в връзка и във взаимоотношения. 5-годишни, които е разбила. Аз също не бях щастлива в моята връзка и всъщност не предполагах, че ще се влюбя в Даниел и че ние ще създадем семейство тогава. Изобщо никой не е имал такива планове, че ще се случи нещо между нас. Но в крайна сметка, когато то стана, разбира се, имала съм съмнения, имала съм притеснения, постъпвам ли правилно. Нали, все пак там има бременна жена, но в крайна сметка, това е моята любов, това е моят човек. Ние просто се видяхме и в този момент, в който се видяхме, абсолютно никога повече не се оставихме. То беше една ежедневна комуникация, която беше абсолютно двустранна и някак си разбираш, че това е твой човек. И в това наистина няма нищо лошо и нищо нередно, защото не знаеш в кой момент ще се случи на теб. Не се чувствам виновен и към Емилия. От тогава до ден днешен аз никога не оставих Емилия и никога няма да оставя. Това съм го казвал и на нея, и на Атанасия. Оставяне никога не е имало. Не съм оставил Емилия. В момента, в който те се разделиха с Емилия, всъщност тя започна да получава много повече отношение от Даниел, разбиране и подкрепа, отколкото имало преди това. Преди това Даниел дори не се сещаше да й се обади и да я чуе как е. В момента, в който те се разделиха, всъщност той стана много по-заинтересован от нея и от детето и наистина оказа много голяма подкрепа и това е до ден днешен. Даниел е изключително отговорен, когато става въпрос за нещата, които трябва да се случват покрай Емели. Смея да кажа, че освен да покрива нейните нужди, той винаги се е стараял да осигури и моя комфорт. Подари ми автомобил, който стана и след като ние се разделихме, за да мога аз да се движа с него. А също така осигури жилище, освен това под найем, което живеем в момента. Купи и апартамент, в който да се преместим живот и здраве, надявам се съвсем скоро, тъй като го ремонтираме, за да мога да я отглеждам и да се чувствам спокойна там. Миля не е работила през тия 4 години. Както колата, така и апартамента, те са на нейно име. Така че аз знам какво съм направил и вина не изпитвам. Последните няколко месеца мога да кажа вече, че съм финансово стабилна, да. Занимавам се с дигитален маркетинг, като отскоро имам и своя агенция. Но дълги години изцяло той поемаше разходите и за нея, и за мен. Радвам се и съм много щастлив, че последните месеци тя си намери поприще, че се бори, че иска да се развива. Но за времето, в което Емели беше малка, имаше нужда и тя живееше сама, беше нормално да съм на линия. И това няма да спре. Чак до мига от моя страна, в който тя не си намери мъж, не заживеят или пък не се справя финансово сама достатъчно добре, така че това дете да не бъде в едната къща гаврош, а в другото да живее в разкош. Така че аз ще имам ангажимент винаги и всякога в моя живот и към едната, и към другата, както да звучи. Аз мисля, че драмата на всички хора е, че те си мислят, че има изоставен. Тук в тази ситуация няма изоставен. Тези двама души се чуват ежедневно. Мъжът се грижи за жената на 100%. Така че тук няма изоставен. Ако разкажа тая история, как съм имал бременна жена, как съм срещнал голямата любов, как на 6-я месец, след като се родил мечтаното ми дете, буквално съм оставил това ми семейство. Ако разкажа тая история на 2 милиона души, сигурно
сигурно ще се появят 5 минути, които да станат и да ми удрежат главата. Може би и аз бих бил тия с големите ножове. Ако обаче сега я чуя тази история, ще разбере въпросния човек. Защо е взел това решение? И знаеш ли, най-хубавото доказателство за всичкото това нещо е, че 4 години по-късно аз съм много щастлив от това решение. Съжаляваш ли за нещо? Ако мога да се върна назад, нищо не бих променила. Бих се държала по абсолютно същия начин и нямам абсолютно никакъв проблем да се случат абсолютно същите ситуации, тъй като именно те са ме направили човека, който съм днес. Това беше най-правилното ми решение, да избера любовта и всъщност да се боря за нея. Защото ето 4 години по-късно, ние сме заедно, обичаме се, в това няма нищо лошо, нищо нередно. То просто идва и се случва и човек наистина си заслужава да поеме риск в името на любовта. Защото това в крайна сметка е силата, която ни движи нагоре. Тази тема я приключих буквално преди години. Но приключих за мен и за нас. Хората са много интересуващи се. Особено когато си публична личност, когато си популярен, известен, когато показваш всичко от живота си, мисля, че дойде момента, в който всичкото това нещо, в това реалити, е хубаво да се каже. Затова го казвам, изчиствам го и от тук натам всички вие знаете какво е станало. Това, което може би ме ядосва е, че хората наистина продължават 4 години по-късно отново да дълбаят в тази тема. Защо? Защо? Значи ние нямаме проблем с това нещо, а хората, които са отстрани, имат проблем. Къде е логиката? Ние сме го приели, ние сме продължили да живеем живота си и всеки е щастлив. Тук няма нещастни хора, няма изоставени хора, няма хора, които страдат. Аз и до ден днешен смятам, че съм преминала през тази ситуация и всъщност в един момент теглих чертата и осъзнах, че аз се чувствам много по-добре, така и много по-спокойна. След като си изнесох, не сме се карали. Ние сме много близки и много се разбираме, но не бихме могли да сме двойка. Любовта ни не беше достатъчно силна, прекалено много си приличаме, доста сме избухливи и не бяхме един за друг. Абсолютно сме надмогнали нещата, които са ни се случили. Стоп! Има ли нещо, което ти искаш да кажеш и което не те попитахме? Не. Аз мисля, че всичко си казах. Вие ли сте първото семейство, което има втора жена? Ма как ще е първото семейство, което има втора жена? Просто всички останали ги е страх да застанат и да го говорят и да го покажат. Ние го показахме още в момента, в който се случи. И всъщност това беше, може би, шока за всички хора. Как ние заставаме и показваме, че всъщност живеем заедно и че сме щастливи. Може би с това нещо ги дразним, че ние го показахме още тогава в онзи момент. Ако Дания срещна друга жена някой ден, това абсолютно го има в картите и това е живота, защото любовта идва, любовта си отминава в даден момент. Надявам се този момент да не стига при нас, но няма гаранции и ти не можеш да имаш очаквания от човека отсреща. Това, което се научих, е да нямам очаквания от човека отсреща, а да разчитам само единствено на себе си. Ако ти ме обичаш и искаш да бъдеш с мен, това е чудесно. Ако ти там някъде се влюбиш и аз не ти давам това, което съм ти давала преди време, за да ме обичаш, просто го приемаш и продължаваш. И това е живота. Аз знаех, че това е моето щастие и знаех, че няма да бъда щастлив, ако не направя това. Знаех, че Емилия няма да е щастлива и знаех, че един ден това ще се отрази и на Емели. И просто
просто нямаше смисъл. Това решение към днешна дата беше най-хубавото, беше най-правилното и никога няма да взема друго решение. Факт за това е, че 4 години по-късно тази жена, Атанасия, това е моята жена, това е моята любов, това е моята кралица и не спирам да искам от нея деца. Не за да имам деца, а за да мога с тия деца аз да заздравя все повече и все повече и да изграждам и нови отношения с нея и да бъда с нея възможно най-дълго в този живот. Сега правим една голяма прегръдка семейна. Гушки, Дани. Гушки. Моето семейство. Моето прекрасно семейство. Чакайте, баща ти сега ще разреве. Знаеш ли, толкова е рядко да намериш наистина другата половинка, твоята половинка. Защото хората живеят в компромиси, те живеят с някого, защото, нали, разбираме се горе-долу, не го дразни толкова, ама той всъщност в страни си прави някакви неща тайно и всъщност така продължава да си живеят години наред. Аз наистина намерих в негово лице и той в мое лице тази останала половина, с която ти си пасваш и ей така се хващате и просто знаеш, че това е човека. Не, че някой път не ми идва да му удреш главата, ама сега случва се. Викай, ме ще помагам. Да. Обеден съм, че такива истории в България и по света има бол. Други въпроса, кой ги казва, кой говори за тях, кой ги крие и кой не. Това е моята история. Ами всичко си казахме. Искрено и лично. Чао. Добре, сега това тук ще бъде стаята на Емели. Да, това е стаята на Емели. Избрах я, защото е най-светла и между другото е най-просторна. Цялата естествено ще бъде в розово. Това цялото си го представи кръгло легло на два етажа, като на втория етаж е нещо като къщичка. Ще има лето осветление навсякъде. Тук са и гардеробите. Ето там най-вероятно ще сложим... то не е туалетка, защото е много малка, макар че тя докато стане готов апартамент, мама, може и за туалетка да... И парфюми, да има къде да се слага парфюмите. И още след това съм замислила, че чуда се... Магазин, добре, ще купим и магазин. Важно е за мен, Георги, да е част от всичко, което ни се случва, защото той е един от най-близките ми приятели. Бил е до мен във всички трудни моменти. Много пъти сме си говорили как иска да се чувстваме добре там, където живеем, да ни е хубаво. И знам, че е много щастлив за нас, така че да, важно ми е много да му го покажа. И така, този момент да си е само за нас. А ти деца ще си канеш ли тук? Ще правите ли купон? Да. Кой ще идва тук? Всички деца. А гаджето? Да. Кое? Григоризан. Григоризан. И двете гаджета ще идват тук? Да. И много деца. И много деца. Какво ти кажа? Стата на Емели ще е подарено много голямо Барби, защото тя сега в момента е в такъв етап от живота си, че иска всичко да е в розово, всичко да е розово, той сигурно и света изглежда розов. И предполагам, че след време няма да иска да е толкова розово, ама тогава ще сменим с друг цвят. Сега, това тук е моята стая, като аз много се чудих дали, защото винаги ми е било мечта да си сложа кръгло легло. Ама кръгло-кръгло. Не така да е в подложка, ами да си е в кръгла форма. И всички ми казаха, че няма да е удобно, ама такова съм си поръчала в крайна сметка. Кръгло легло. Кръгло. И е малко такова мъничко. Не знам дали ще се събираме двама души. Не знам дали ще ми стигнат силите, честно. Е, защо? Ако и са тия двама души, които ще спът на това легло. За, какво ме питаш? Ми, какви са тия глупости с кръгло легло? Те хората не могат на правоъгълно легло да спят, тия на кръгло легло ще спят. Аз просто им представя някакви... Видяла е някъде в някой филм нещо, някакви любовни истории върху кръгло легло. Какво е тази тъпотия? Не е удобно кръглото легло изобщо за развихращи се сцени. Не става.
От опита ли го? Е, от опит го знам. И сатенени чаршафи също не. Сега, слушай да ти обясня за кухнята. Малко ми е малка. Какво това ти е кухнята, така ли? Е, да, е, ми то като се замисли човек на тебе, за какво ти е кухнята? Аз последно не съм ти готвила на тебе. Какво си ми сготвила? В началото ти готвих ти. А то Лорис, дето беше, дето дрънчеш. Не, не е вярно, моля ти се, само на тебе не ти хареса. Е, на кой друг? Другия си го изяде. То просто нямаш. Мама! Е, ти си прав. Слушай, сега, кажи, майка ти, колко пъти ти е готвила? Я кажи тук пред камерите. Много. А, много и вкусно пъти. Ли е? А, вкусно ли е? Не. Браво, чичо ми. Майка ти иска да заблуди хората, че е домакиня и готви. Не може. Не може. Аз и всички си казвам, всички мои близки знаят, че не съм домакиня и не обичам домакинска работа. Ти обичаш макарони. Аз обичам макарони, да, точно така. Точно да, че и ти ги обичаш. Абсурд е някой да си помисли, че Емилия е много добра домакиня. Това граничи с някакви космически нереалности. Мутро барок ли ще бъде тук или? Не, аз му викам руски кич. Много е хубаво. По принцип целият апартамент е много, защото виждаш, че е доста светло. И съм подбрала и такива цветове. Ще бъде бежево, бяло и с леки елементи на златното. Дизайнера на апартамента съм аз. Всичко е в моята глава. Общо заето години наред си събирах някакви неща от различни сайтове и платформи, които ми харесваха. С дизайна Емилия мисля, че ще се справи до толкова, доколкото ще го превърне в едно кичозно място, което не е лошо, то това си е нейния стил просто. Това е хола, така ли? Това е хола, обаче чак сега ти кажа нещо. Айде кажи ми. Решила съм, харесала съм си диван от Турция, маса и столове. Да, ти трябва да дойдеш с мен. За къде бе? Да ми помогнеш да си взема нещата от Турция. Диван. Не може, нали? Диван, маса и чето стол. Аз ще гледаме, мели, пък ти ходи да си вземеш дивана. Каза ли го? С новото ти гаче. Искаме ли си ръцете с новото ти гаче? Не мога в момента. Ей, че си. Начинът ми на общуване с Георги е доста интересен. Ние сме извън всички клишета. В интересна истина много хора са ми казвали, че така отстрани, ако ни погледна, че си кажат, че сме имали нещо. Но истината е, че Георги ми е приятел всъщност доста преди аз да бъда с Даниел. Остана ми приятел и доста след като вече не съм с Даниел. Спала ли си с Георги Бачовски? Абсурд! Не съм спала с Георги Бачовски, много пъти са ми го задавали този въпрос. Просто е безумно, най-малкото никога не съм изпитвала такова влечение към него, нито той към мен. Слава Богу. Може би това е успеха на истинското приятелство. Тук ще направя един голям шкаф, пак до таван. Този целият шкаф ще е за обувки. Понеже знаеш, че аз имам супер много обувки и много обичам. И като отвориш вратичките, всичко ще светва. И ще е много готино. И там и там ще има огледала. Добре. Ми не е лошо. Харесва ми. Апартамента ми харесва, имота ми харесва. Ще стане готино. Ще ви дойдеш на гости, като съм готова. Той е ясно, че няма да ми помогнеш, докато го ремонтирам. Е, какво да ти помогна? Еми, нещо ти знаеш колко много неща. Ти на мен помогна ли ми? Да. С кое? Аз бях временна. И с това ми помогна? Не, просто не можех да ти помагам, така да идвам да нося с тебе нещо. Кога си била временна? Помагах на бившите ти гаджета да прави интериора. Забрави ли? Ми те много бивши гаджета имам. Е, това си някакъв твой проблем. В новия апартамент на Емилия, като се нанесе да живее тук, и като викне тя тук един поп да пее, аз ще й докарам поне една фолк певица да й направя едно шоу. Поне една. Еми, добре, готови сме, показах ти го. Айде. Взимай си племеничката и айде. Айде, коти! Чао! Искам те! Това е един много важен момент за това семейство. Събрали сме се всички, за да посрещнем новия диван на Георги. Да го качиме горе и ще видим какво ще стане след това. Здравей! Искам да направя към Георги един реверанс и да изкажа едно благодарение към него под формата на един диван, окъпан в злато. Георги напълно го заслужава. Ай, чакай, ще държа. Да. За кое ще ме държиш, приятел? Ти не го ли го държиш? Ще ми бута гърда. Браво! Толкова внимай! Старши, ще се справиш ли? Леко кръста. Как леко? Ти си на 120 години. Ще чакай в очи. Пър! Тони, внимай! И какво по-хубаво от това,
да не звъниш на чуждите хора, да си извикаш четирите сина и дъщерята и да свършиш работа. Това да сме заедно, няма по-хубаво от това нещо. Ей, стегай се, защото ще стане страшен бой. Може ли малко по-сериозно? Един не носи. Старши, знаеш го няма, бе. Подигравай се на старо да те стигне. Точно така. Пускай тук. Ох, Георги, как ще се зарадва. Атанасе. Така. Ай, Мишелка. Здрасти. Ти откъде? Ти си тук, нали? Значи избрахме го двамата с Михайла и веднага съгласихме, че това е точния диван, защото се връзва с кухнята, черно, златно, тук има ангели небесни, закачени по полилейте. Много ще му отива. Или... на матюрела, нали? Да. Мисля, че е много листорение на душата му този диван. Удобен много. Има ли срещу огън фасове? Да, той виж, че е такъв... Да направим предварително опорен. По принцип, за дивана малко си е циганска мечта, ама такива цигани ми харесват. Тази красота на Георги в къщата да влезе за първи път не мога да пропусна. Общо, зато съм дошъл да гледам сир. Да, да. Само го дигна във въздуха. Друг път. Това се крепиш и оттам. И той е по стълбите. Помогам. Не. А, моля, фанете най-възрастният човек в България. Да мъкне дивана. А? За мен ли става въпрос? Така ми баща живота на мене. За баща ти става въпрос. Пускай го долу. Георги живее на шестия етаж. И сега по стълбите започва готиното. Сладичкото. Ай! Не, а то не имай. Може? А вие бутите по стъклеко. Нагоре. Е, бутайте. То така става. Дай, старши, дай. Ти си измъкнеш. Ама затискате. Ти си измъкнеш. Сега тук вам нам. Розалия, ти какво точно правиш там? Опитам се да помагам. Айде, ако обичаш, пускай лека на горе по трасата. Тя каза, че не може. Само ти да. Дигай, леко, леко, горе. Върти вя. Абе, Наско. Да, живе, ти го. Ти не можа ли да избереш по-хубаво, по-интересен диван? Не си пречи, бе, как си прият. Благодарен съм на Атанас и на всичката екстравагантност, която той има и носи в себе си, защото ето, сигурно сега съм на 35, от 7-8 годишен, 27-8 години по-късно, той ни вкарва в същите панери, така че да е жив и здрав и той и дивана. Георги ти има късмета да не го хареса този диван. Страхотен си! Страшен ме, бутам ръч. Ай, готиня! Розалия, ти за тонус ли си? Да. Една в песничка си да ни спееш. Е, ние тата да изпее, той може. На сбора хей патрулека, Господ ни се бра. Решихме ли да идем до Перник с Волела? Хей! Перник, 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 далечко ви си ти. Щом реши патрула, не може се отмени. Хей! С песничката за Перник сме израстани. Когато сме били малки, някъде сме пътували с колата с тата и той ни е пел тази песен и винаги ни е пел. И ние сме пели с него. Волвото големото, отгоре има шибидак и всичките глави се показали, аз карам, махат на полицаите или се возят в багажника. Купон е повече деца, е истински купон. Страхотно беше, защото той винаги ни е пеше в колата тази песен, като тръгнахме за него. И затова я знаем всички. Винаги. Всички пеехме за Перник велика песен. Хора, хей, патрулека, Господ ни събра. Решихме ни да идем до Перник с колела. Ей, Перник, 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 далечко бил си ти. Щом реши патрула, не мой се обмери. Всичките ми спомени, извън екшена и простоите, които ни причиниха нашите родители, всички останали са топ след това. Много емоции, много чувства, много купон, много различни неща, защото винаги бяхме толкова много и винаги нещо се случва. Уникални спомени, защото сме били винаги така четиримата заедно пътуваме, въпреки че нашите нали, бяха разделени. Но като ни взимаше баща ми, се става песен. Почувствахме се сплутени заради песента. Все едно, че беше един мост, който извървяхме обратно. Точно така. Страхотно беше. Между това, спри няколко дни си пеех тази песен за Перник и той днес почна да песам, като че ли я знам. София тръгнахме в 8 сутринта, в Княжево пристигнахме в 9 вечерта.
Ей, Перник, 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 далечко бил си ти. Може би малко се дистанцирах, защото седно нещо ме удари в чувствата и имах нужда да се затворя, защото се засрамих от това, че нещо изпитвах. И не исках да го... исках да си го скрия. От камерите ли? От всички, не знам. Не само от камерите. Тежко беше, 100 кила тежеше. Пусти, Таша. Тъжно се викам, днес кардио направих. Ей ти кардио. Леле, това ли ми тичи на диван? Ти не си го виждал, така ли? О, диван. Е, не. Просто не му бех обръщал внимание. Виж? Е, това честно ли? Добре, на две части ли е това? Да. Надявам се, не може на две. На две, да. Ай, си кана! Какво е едната врата е по-малка от другата? Ей, да, го изпусна! Добре, де, какво да направя? За малко ми ръка да така, да. Добре, еми, тук за пъл. Не, на контра да май. Не, не може. Е, така, леко настрани. Е, добре, де, като ти казвам... Не, аз виждам, има 10 см. Оп! Ама сега не е другата врата, ще пречи, вратата мата ще пречи. Не, тук каста. Върши, върши. Върши, към не става, нас пусти малко. А, стига. Свикнах в живота ми, винаги, всякога, всеки да ми казва, това няма как да стане. Аз съм теле и съм винаги с рогата напред и всъщност знам, че човек като иска нещо, няма как да не стане. Още малко. А, това е. Е, аз като ти казвам, че влезе ти не. Тънка. Ла. Е, и как го стави прав? С кой възможност в този свят? Умаломощи ма този диван днеска. Тук влиза. Не, бе, старши. Няма да влезе. Чакай сега на следващия, идваме следващия вариант. Чакай. Я, бути гардероба, лек. Не мога да спреме. Дай. Дърпай, ай, дърпай, дърпай. Влизи. Ама поти го още малко навътре в стената да влезе. Още един сантиметър. Ай, влизи. Базика. Чакай малко, чакай. Старши, там трябва отиде към банята, за да влезне. Нямам търпение да видя финала. Не знам какво ще стане. Ай, бай. Ай, бутай. Леко да се удариш. Ай, леле, едно кръче, отиде. Стой, стой, стига толкова. Не, не. Дай, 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 дай. Аз там вярвах наистина, че влезе обаче. Дай. Съжалих 130 пъти. Просто исках всичко да спре и да си легна да спа по едно време. Не исках нито вече с диван да се занимавам, нито с нищо. Можете ли да сега го вкараме? Пускай надолу сега, пускай надолу, пускай надолу. Я чакай малко, а не мога ли влезне така? Е, той влезна, бе. На широко имам прави. Да, не, готов е. Я? Абе, що прави? Влиза точно. Влизам 5 сантиметра не влиза. Добре. Вратата ли опре? Вратата от вътрешната, самата врата, не каста. Да. Освен да свалиме тя на пант. Не, не, не от вратата. Нищо не може да ни спре. Ще махнеме каста, ще го вкараме с въжета през балкона. При нас до сега не е имало такъв случай да не победим. Добре, да свалим вратата. Чакай си. Чакай малко. Не, ако не е приятно. Дай нощи погоди. Как с ножица, чакай. Отвърка немате ли? Е, тук са ножовете. Не си представях точно така тази ситуация. Ние от желанието си да бъде нещо грандиозно. Е, като в живота, винаги става града. Представях си го като на кино, да. Но то не се получава така. Чакай, бе, Антоне. Готов. И вярвам, че му свалиш врата. Георги никой не разбере какво се случва в този момент. Ами му щупи ножа на Георги, е. Да ви покажа сега на младите, защо ми викат генерал. Готов да направя основен ремонт на пътя на автомобил. А не да кажа, не имам отвърка, не имам нож, не имам. Тя инструмент е от 62-а година. Може от 62-а година, но сега ще свали вратата. Задължително всеки хетеросексуален мъж трябва да разполага с такива места. Нали така? Който иска да оцелее в живота, трябва да... Хомосексуалните не трябва ли да имам? Ми аз нямам, например. Е, аз нямам, а не съм... Мисля ме казвам. Дръжам. По принцип, Георги и Атанас, това са интелектуалци. Те не знаят какво отверка, клещи, а фазомер
или пък ключове, или каквото и да е било, те не са виждали и никога няма да видят живота си. Добре. Мога ли? Я, чакай да бърда тази врата, нека е старши. Внимава да не те ударя, да не... Може едно селфи си. Възрастен човек. Може, разбира се как да е. Сега, наверихте и снимате сега. Сега. С, може и баща ти, си ме иска с баща си се снима. Ай, аз участвам с вратата. Е, така обичам. Създал съм ви да ви се радвам и да ми се радват. Чакаме, това е снимка, бе, не е видео. Не, не, видео правим. Yeah. Значи сам некой да сложи една ръка горе, за да се да снима. Еми, аз нямам много снимки с баща ми. Реших просто да използвам момента и да го хвана. И да се снимаме. Ама аз въобще не се виждам. Айде, виждам се. Чакай. Сега намери селфи и снимаш. Айде, тая Тони, една ръка горе. Не, не, една ръка. Е, така бе. О! Розалия и генерала започват да тупат ледове. Въпреки, че там винаги под леда седи един нож, който той само се остри. Само се остри и очакваш да гърми, да режи и така. Ще видим. Интересно е, но има нещо. Не така. Ще да го видиш. Сега, ще ви остава едни клещи тук, Атанасе. Е, благодаря ти много. Старши, да. Ани клещи, опо. Това нещо означава, че този формат започва да върши една от основните си цели. Да ни спути. Ама дигни на дръскахме ламината. Дигни малко горе на дръскахме на човека. Много е чувствителен за ламината, ще ме го запали после, айде. Това е дървен паркет, не ламината. Да, какво то е? Върти, айде, сочи, Тони. Чакай, от коя страна трябва да го сложим? Ето е, така. Той ще има место. После ще го нагласи. Питаш ли се интересуваш? Я поиси тук. Мисля, че Георги няма да е във възторг. Ще тога го правиш? Ами, за да го зарадвам. Това е някаква форма на любов, да. С садомазохистични елементи, може би. Царска му работа, като за Георги Бачорски. Той си пада по лилаво, по златно, крещящи цветове. Решихме, че наистина много ще отива на неговия, така, на неговата природа. Нямам търпение, Гукчо, да си дойде. Нямаш търпение. Ето ти едно парче. Как ще му се зарадва на този диван, Георги? Наско трябваше един килим да вземеме в този сен. Мисля, че това беше последния ден на Атанас в апартамента. Ева, пап, добица да гледаш деца. Истината, че Георги няма да ми сгони, каквото и да направя. Не сега вра с него. Просто малко сега. Малко сега вра с него, окей. Значи той на определената светлина си сменя и цветовете на Аско. Да. Малко е хамелеон тука. До край. Ако го погледнеш отгоре, става друг цвят. Дивана е скандален. Никога не бих си го сложил вкъщи, ти добър ли си? То ужасен, отвратителен. Ето така изглежда любовта на Танас към Георги. А Георги кога си идва? Еми, надявам се, никога. Аз ще кажа, ще го изчакаме. Кога иска да дойде, ще го изчакаме. Годенче, стой мирно. Мисля, че Георги вътрешно душичката му ще го хареса, но той плаща много сериозен данък обществено. Какво ще кажат хората, как ще излезете? Той да си има тук такъв диван, душата му гори и го иска, но той ще каже, че не му харесва. Сигурен съм, такъв е. Не съм сигурен дали крайния резултат си заслужава. Мама мия, вие къде се намирате? Здравейте. Какво е това? Изложбена зала. Кой го организира това? От руското посолство ти е подарък, Георги. Това златната ябълка ли? Я тази къде се намирате? Ох, бе, мене ме заболя сърцето, честно ви казвам. Малко приличаме на... Натка Войвода и факултета номер 2. Хора, това е ужасно, честно. Атанас, ти ли го направи това? С Михайла го избрахме и смятам, че отговаря много точно на твой натюрел. Това отговаря на моя натюрел. Смятам, че да. Това на нищо не прилича това. Това е твоя интерпретация. Какво е? Хамелеон е така. Хамелеонч. Светлината като го удари и прави е така. Мари, ти какво мислиш? Харесва ли това? Професа, не. Не, само един въпрос. А тебе искам да те питам нещо. Ти
Точно как си представяш да спиш върху този диван? Между другото, той е за оргии до 15 човека. Ето тук се отваря и става пълно боли ме окото. Ще ви убия всичките сериозно. Не, наистина, този диван е ужасен. Не, няма да остане тук. В никакъв случай. Хора, чисто викам това аз. Добре, ти харесва ли са? Не е ужасен. Това трябва да се махне. Виж как се връзва с мебелите. Абе, глупости, това трябва да се махне. Бе, вие добре. Много ми харесва това, че е прилича на... Все едно сме в руски музей. Това ти е злата тук. Малко ми е повече. Аз наистина не го харесвам. Наистина не го харесвам този диван и Атанас, ако иска, може да си го вземе и да си го сложи и къде иска. Мартата. Ма, ти кога го избра това нещо? Сериозно те питам. Ма той му е харесал, бе. Какво му нападаш? Ма, е, какво като му е харесал? Дай да довлечеме тук всички... Ама красиво е. Добре, не ти харесва, така? Всички го харесваме това. Ама вие всички го харесвате, само че никой от вас не живее тук. Аз съм много учудена и възмутена как не ти харесва. Това е това трябва да се махне, разбираш ли? Георги, това трябва да се разкара от тук. Лукчо, ако знаеш какво от не, никога няма да се оплакваш. Не, това ти имам трябва да се разкара, честно. Мислех, че ще му хареса, защото все пак всички са го карали горе. Златене, хамелеон. Много ми прилича на нещо като все едно съм в Русия. Не знам защо. Някакъв такъв... На Русия съм! Нещо в Русия! Това ти прилича на Русия! А ужасно да в тия двуците. Значи, Георги, взехме решение и остава. На Санкт-Петербург. Кой му да е това решение? На Санкт-Петербург. Сани, виж как се чуе. На къв се прави? Аз не мога да разбера. Признай, че ти харесва. Не, ми харесва ужасно. Ама гледай колко... Облегни се. Не го харесва. Погледни като лорд си. Абе, вие добре ли сте? Ми искам да се разкара този диван от тук, не ми харесва. Чакайте, станете да го види, той не го видя в, в цялата му красота. Това е хамелеон. Погледни става го, Георги. Става червен, зелен, син, оранжев. Погледни си един път, пробай. Ева седни до мене, ще утешавам. Седни. Диванът е перфектен. Аз нека си се влюбих в него с тия гравюри, които, пак казвам, това са като икористасите в църквите, които нашите велики Захари Зограф е правил. Това е уникално. Това е не лукс, това е нещо повече от да го притежаваш. Плюс това няма нито един изгорен от вас. Това не се притеснявай, той ще го изгори. Не, Атанас, сериозно. Джори, единственият проблем е, че вратата изчупихме, да мога да го скарам. Седни малко е така, седни. Не, честно, ужасен е този диван. Разкари се от тук, не ми харесва. Добре, ти как го реши това изобщо да го направиш честно? Ма Михайла, на него ти му харесва, на тебе Михайла, така ти каза. Ма на него му харесва, бе. Еми да си го вземе. Това аз предлагам. Чакай, Мерка, Мерка. Не, Георги се прави интерес. Да, на место на Томи. Аз предлагам да се разберат Георги и Атанас само двама. Искате ли? По-семейно. По-семейно. Боже. Малека. Така. Аз би го оставил. Ако наистина ми носи някакъв цвят и като влиза вън вратата го виждам да се усмихвам. Би си го оставил, би го показал на целия свят. Георги, не. Хората трябва да го... Хората трябва да го добрат. Кой ще добри тая отврат бе човек? Ти от ли си? Ами, бий си го в главата. Взимай си го и си го носи къде искаш, да не ти казвам къде си. Ей, човек, дори не сме го мерили. Не са го мерили. И то пасна. Аз не вярвах, че ще пасне. И аз. А ти си знаела, така ли? Не съм знаела, но просто такова нещо. Къде ще съм знаела? Съсипахте ми паркета, вратата ми я няма. Другия диван, не знам какво се случва с него. Цялата ми къща е на... Опаки. Аз не мога да го приема това. Аз съм човек, който обича да седи вкъщи. И това, ако ми седи тук, няма да ми даде покой. Съвсем сериозно. Много се надявам, че този диван си го довлекал тук само заради тия снимки, нали? Много се надявам. Георги, стани да видим как става на спалня. Ти ме убеждаваш да остане този диван, не, така ли? Не, да видим как става на спалня. Не, няма да остане този диван. Не, между другото, тя е права. Нека да видим на спалня как става. Как става на спалня? Ай, това е много интересно. Да. Може ли когато искаш едно такова? Това ще определи финалното решение. Ма тако да, ама да имам. А, ти може филмови вечери да си правите. Жаре, стани малко. Добре, трябва да го правим на спалня. Дай да видим как става. Трябва да има тренировки. Оп, извинявай ме. То не е закачен ли? Очаквах малко повече, честно казвам. Ети, Атанасе, а колко струва този диван?
кеф цена няма, Георги. Не, мерак сега си с пари. Мерак с пари сега. И той, както винаги, цял живот просто не може да прецени, че всъщност нещата, които той се смята, че са много велики и страхотни, на другите хора може и да не им харесат и да не са толкова велики и страхотни. Е, к***о! Ай, бути го, стига толкова, не става на спалня. Не става на спалня, Атанас Тодива, не става на спалня. Става. Имаме един час да го изкарате. Аз... Ето го бе, Георги! Ама не ми харесва, добре си погледни. Ай, стига, стига, Георги! Ужасно. Лега отгоре и файн! Качвай се! Абе, не е направено. Не е направено. Лега отгоре! Роза, като дойде на гости, къде ще спи? Лега отгоре! Точно. Само да ти кажа... Нема го ползвате като спалня, като диван. Вие го щупихте ли? Да. Ама аз не, няма да го плащам и защото сте го щупили. Ама той ти е, той подарък, е подарък от Атанас. От Атанас? От края фонда. Приеми подарък, не се отказва. Отказва се. Ето сега ще виж как ще го откажа. Той ти си изпотива. Абе, бегай, бе, майката ми е върхава. Сега, истината е, че аз познавам много добре Георги и съм убедена, че поне една малка част от него харесва дивана. Но не иска да си го признае. По-скоро с Атанас го избрахме този диван, защото знаеме, че на Георги душичката му е такава. Така, сега, съвсем сериозно ти казвам, на тебе специално. Седни, Розочки. Защото ти си го купил. Не ме интересува как. Не ме интересува защо. Знаеш какво? Ориза, нали ще го ям постен бял? Дреме. Жени, за какво говориш? Жени, за какво говориш, бе, човек? Така, не ме интересува как, не ме интересува защо, Розалия, остави ме, този диван, до един час, да го няма тука! А парите ще му върнеш ли на нас? На никакви пари няма да му връщам, да изчезва. Не си отивай, Георги, моля те! Истината, че нас обича Кичана и Георги, но изкарва, че е Георги. А Георги обича по-осемпли неща, всъщност. Казва се, вземи си го и си го би в главата, се казва. А ти ако искаш и ти мога да го вземеш. Ти също си много костена хилелка, дзелка. Я виж, майка ти толкова е да воля. Я виж, майка ти толкова е да воля. Абе, контролираме, майка, спостахме положението. Розалия, Розалия, за 100 хом, за 100 хом, искаш ли да ти го пратиш? Сериозно те не си. Да няма се не било като зелка, бил. Джоре, аз имам друго предложение. Ако ходиш на някоя цигарка сватба, подари го, бе. А според мен е най-големия. Тони, на тебе нали ти подариха? Къща ти подариха, вила. Я ти го вземи този диван. Ма гледай, много е щастлив Наско, бе, гледай. Наско цъфти. Неква мазохист, не знам, садистична любов е това. Това не е моя диван! Ям ориз и картофи! Това е положението! Това съм аз! Това съм аз! Искам да се разкарам тук! Все едно дали го е харесва, не е въпросът, че ние го изненадахме. Това беше празник и това е един спомен. А спомените, хубавите спомени са реактивни двигатели, които дават на човека сила да продължи. Наско, какво правим в тази ситуация? Нямаме избор. Аз ще ви кажа какво правим. Закачаме вратата и си излизаме. Да се оправя, да се оправя. Той знам не може да го издържа никога. А то ще го натроши с една секира и ще го изфърли. Добре, да е сериозно. Той Наско, чакай, чакай, сериозно. Какво правим сега? Ами аз другото го изхвърлих. Къде ще спасем? Ако го изхвърля тоя. Ще донесем едно детско легло у нас. Просто сега това цялото ще трябва да се повтори. По един или друг начин от начало и ще трябва да го върнем. Защото няма да станат нещата с този диван. Георги няма да си промени мнението, както и да го преспи. Добре, както много хубави и амбициозни проекти в историята на човечеството. Да, но вашата помощ беше неоценима и много ви благодаря за всичко, което направихте, макар се провалихме грандиозно. А вие много чувстваш? Не. Между другото не. Това сме се провалили. Не си го. Чек, това сме се провалили. Защото дивана трябва да излети от тук. И ще изкараме дивана? Да. След всичко? Е, как? Задължително. И това за първи път да се случва в историята. Да не за първи път. Да ни... аз изпутих. Запазихте ли му на лоните? Не. Не. Трябва да
ще му запазите. Добре, хубаво. Аз предлагам. Той по принцип не е с опция връщане, така че. Предлагам да кажеш на Жоро, че спиш при него, там може да видиш, може да го остави. Диван. Мисля, че Георги го заслужава този диван. Обаче го заслужава наказателно. Ето като му го оставим, да му монтираме вратата и да се оправя. Той не мога да изкара, така че да остане. Това заслужава той. Тези, които трябва да го върнат обратно, аз не им завиждам. Защото аз утре си заминавам и няма да участвам в това. Така че да се оправят.